Добър вечер отново. Добре дошли на всички гости. Добре дошли в нашето сплотено семейство One More International. Тези, които за първи път сте тук, знайте, че това не е случайно. Искам да ви кажа, че откакто аз открих самата компания One More International, моят свят наистина се промени. Промени се към добро, за здраве и финансово. Как открих компанията? Точно по време на пандемията, в пика на пандемията, търсех някаква алтернатива за самата себе си. Защото аз съм учителка на 49 години. Моето ежедневие е просто много динамично. Енергия ми трябва от всякъде. И съвсем случайно попаднах на пластирите и си казах, бе, защо да не пробвам? Няма случайни неща. И знайте, че това може би, нали, има поверие, че през 7 години живота се променя по някакъв начин в по-добра посока. И точно тогава беше тази година и тя се промени наистина към по-добро. Аз мога да кажа, че се чувствам много по-добре, по-енергична се чувствам. Мога да кажа, че почти не се уморявам. И сега искам да ви запозная с тази прекрасна компания One More International. Нищо не съм чувала до сега за нея. Компания One More International е една семейна компания, създадена от двама прекрасни съпрузи. Господин Мустафа Ердил, който е глобален директор на компанията, и неговата прекрасна съпруга Севджихан Сайгъл Ердил, която е втори глобален директор на компанията. А техният син Алпер Вулкан Карпус е главен изпълнителен директор. Самата компания е създадена през 2014 година. Има централни офиси в Истанбул, регионални офиси в Измир, Анкара и европейски офиси в Ротердам, Холандия. Самата компания работи с всички тези страни, които виждате. В България ние имаме два офиса, като единия е в Пловдив, а другия е в Стара Загора. Самите собственици присъстваха на откриването на офиса в Пловдив и беше нещо прекрасно. Продуктите на компанията се разпространяват в над 100 държави. Имаме над 7 милиона потребители. Дистрибуторите, тук в момента виждате числото 700 хиляди, но онзи ден, когато регистрирах моя дистрибутор, беше над 800 хиляди вече. Доволните клиенти мога да кажа, че са 98%. Само който не е опитал пластирите на One More, може да не остане доволен. Самата компания е насочена към уелнес индустрията. Защо към уелнес индустрията? Защото, имайки в предвид замърсения въздух, болестите, заразните болести, недохранването, пакетните храни, стреса, проблемите с съня, магнитните полета, обездвижването на хората. Вече знаем, че се чува, че COVID-а се връща отново. Затова ние трябва превантивно да мислим за себе си, да се предпазим по някакъв начин. Още преди да се разболеем. Не всеки от нас може да каже, нали, честно, че спортува. Не всеки в този стресиран начин на живот може да спи добре. Не всеки от нас се храни добре. Колкото и да казваме, нали, че колкото и скъпа да е храната, не винаги тя е добра. Използвайки пестицидите, тя вече може да се каже, че не е добра. Не всеки от нас има време да медитира. Не всеки има добавки от природата. А самите продукти на компания One More могат да ни осигурят този комфорт. Как действат продуктите на компанията?
Уникалното при тях е, че те са пластири, които действат чрез трансдермална технология. Всички знаем, че най-добре се усвоява инжекционният метод. Когато човек се разболее и стигне до спешното, какво му правят? Преливат му банки и човек бързо се оправя. След това предписват лекарства, но тези лекарства се усвояват до един определен процент. И точно тук идва самата технология на компанията, където е трансдермална технология. Тя се лепи в кожата и съставките и организма поема толкова, колкото му трябва. Просто няма как да предозираме това, което сме сложили, или да вземем по-малко. Не мислим кога трябваше да се взема хапчето. Преди храна ли? След храна ли? С по-малко вода ли? С повечко вода ли? Лепиме пластира и просто забравяме. Енергията идва от само себе си. Продуктите на компанията са 15 на брой. И сега накратко ще ви ги представя. Първият продукт, който е топ продукта на компанията, това е Painless Night Glue, което означава безболезнена нощ. Нощ без болка. Състава е червен корейски женшен, глюкозамин, сапонини и сребърни иони. С този продукт компанията е 3 години на пазара и точно с него пробива. Тъй като червения корейски женшен е национално богатство на Корея, това е единственият продукт, който се произвежда там, защото е забранен за износ. Този пластир ни дава енергия, детоксикира нашето тяло, обновява клетките, подобрява кръвообращението, подсилва имунитета. Той се лепи на дясна плешка. Мястото, където ще се лепи, трябва да е обезкосмено. И може би това е единственият пластир, който не се реже, защото съдържа сребърни иони. Енергията, която получаваме, възоснова на това, че съдържа бовис енергия. Това е жизнената енергия, която дава на човек сили. Но има и... Ще ви дам една тайна, само за тези, които са тук тази вечер. Може би всеки от вас вярва в уроки и мога да ви кажа, че 1/4 пенлес за лепене на пъпа и колкото и негативни мисли да има насочени към вас, те просто преминават. Мога да кажа, че е пробвано и установено. Следващия продукт на компанията, това е пластира B12+. Съдържа всички съставки на витамин B, B12, B1, B3, B9, B9, витамин Е и витамин С. Знаем, че витамин B9 това е фолиевата киселина. Осигурява доставянето на витамини от групата Б, този витамин. За какво се използва? При анемия, загуба на равновесие, изтръпване на крака и на пръсти, отпадналост. Когато с времето човек почне да забравя, този пластир също оказва много добро влияние. Както знаем, при температура витамин B1, витамините от група Б се унищожават и затова под формата на пластир мога да кажа, че той се усвоява на 100%. При малки деца е много ефективен, особено когато знаем, че децата не обичат да пият лекарства и просто детето като заспи може да се сложи този пластир. Препоръчва се и на бременни, особено в началните месеци на бременността, когато не могат да поемат нищо, включително и хапчета, тъй като повръщат през цялото време. Този пластир мога да кажа, че влияе много добре. Следващия пластир, който е създаден по време точно на COVID-пандемията, е създаден за да усилва имунитета. Състава му е витамин D3, витамин К2, магнезий и витамин С. Ние знаем, че при недостиг на витамин D човек не може да отслабне.
повечето хора това не го знаят. И използвайки този витамин и правейки определени диети, човек отслабва по-лесно. За какво се използва? При грип, настинка, пневмония, болки в мускулите. И заедно с витамин D този пластир е в много добра комбинация. Следващия пластир, това е пластира Омевия. Пластира Омевия, за него се казва да остаряваме красиво. Виждайки съставките омега-3, коензим Q10, ДХА и прегненелон, толкова перфектно е създаден този пластир, че той намалява ефектите на стареенето, спомага за интелектуалното развитие на децата, препоръчва се и на ученици. Доктора на компанията препоръчва комбинацията от B12 и Омевия, специално за ученици и студенти и за хора, които работят нали, с умствен труд. Такива като мене. Добре помага при сърдечно-съдови заболявания. Например, ние като използваме нали, пералнята, какво правим? Използваме колаген. Точно този пластир изпълнява тази роля. Той пречиства кръвоносните съдове. При артеросклероза и при разширени вени, той заедно с Пенлес, мога да кажа, че върши чудеса. Следващия ни продукт, това е мелатонин плюс. Специално аз, преди да знам въздействието на пластира Пенлес, се включих точно заради този пластир в компанията. Той съдържа етерично масло от лавандула, етерично масло от роза и мелатонин. Основната задача на този пластир е да осигури качествен сън. Предотвратява дискомфорта, причинен от некачествения сън. Значи, като си го залепите вечерта, сутринта се събуждате бодри. Когато се приема, ние знаем, че мелатонина, когато се приема през устата или течен, той предизвиква главоболие или повръщане. Но при използването му под формата на пластир, тези странични ефекти ги няма, защото основната съставка на пластира мелатонин, това е пресовано ленено семе. Използва се още при хъркане, сънна апнея, при паник атаки. Превентивно се препоръчва специално от доктора на компанията за рак, защото убива те клетките в организма. Той казва така при своите обучения: не знам какво ще използвате, но мелатонина е задължителен. Следващия пластир на нашата компания, това е пластира Slim Style. Този пластир в съставките си съдържа гуарана, джинджифил, зелен чай, гърциния камбоджа, палмитоид, трипептид, спирулина и L-карнитин. Всички тези съставки взети заедно спомагат за добрата кондиция и за добре оформяне на тялото. Значи аз не казвам, че това е пластир за отслабване, а той ни помага да смъкнем килограми. Не става да си го залепим, нали, да си ядем каквото искаме. Просто залепейки си го, ние получаваме енергията и спазвайки една определена диета, действието се получава. Точно в момента, тези, които сме в семейството на OneMore, сме включени в една програма за отслабване. Доктора ни напътства, използвайки Slim Style и всички продукти заедно. Той не се препоръчва единствено на бременни и на кърмачки до 6 месеца. Когато ще почнем да ползваме пластира Slim Style, особено при жените, препоръчително е той да почне да се лепи след като е свършил цикъла. Има страхотен стягащ ефект. Няма нито един такъв продукт за отслабване, който, нали, да го поемеш и след това тялото ти да се стегне. По принцип се отпуска.
и след това трябват едни страхотни силови упражнения за стягане. А с този пластир избягваме и този дискомфорт. Следващия ни пластири, така ще кажа, те са в комбинация в две. Първия е Ladies Night и Ladies Gentleman. Създавайки тези два продукта, доктора на компанията, значи собственика му казва: абе, нещо младите двойки не ми харесват. Този стресиран начин на живот, желанието в очите на младите ги няма. И след като направих едно проучване, и доста млади двойки имат проблеми с зачеването. Сяда доктора и за 6 месеца, взимайка всички тези продукти в едно, като в Ladies съставките са омега-3, еларгинин, цинк, джинджифил, женшен. Тези продукти са и в двата пластира. А за Ladies е сложен Lady Perox, който е само за жени. Какво е основното действие на тези два пластира? Разширява кръвоносните съдове, увеличава секрецията на допамина хормон, осигурява богат на кислород приток на кръв към репродуктивните органи, предпазва от инфаркт, предпазва от инфекция на пикочните пътища. При мъжете помага за проблеми с простатата. Ние вече в България имаме, мога да кажа, че двойки, които с помощта на тези два пластира вече са станали родители. И това наистина много ни радва. Мога да кажа, че тези два пластира помагат наистина на много двойки да останат сплотени като семейство. Следващите продукти, значи компанията, освен за здравето, е помислила и за красотата на мъжа и на жената. И под серията Люмиер тя предлага следните продукти. Сурне колаген пейдж, като това са колагенови пластири и колагеновата маска. Колагеновите пластири съдържат колаген, акациев мед, екстракт от морски водорасли, хидролизиран кератин, витамин Е и коензим Q10. Знаем, че колагена бива няколко вида, ако ще се налага да го приемаме през устата. Доктора казва така: всички тези съставки в този си вид, поставени на тялото, и тялото само почва да произвежда колагена, от който има нужда организма. Няма нужда, нали, да мислите, сега кой колаген да пие, от кой тип А ли, тип Б ли. Слагаме си колагена и организма се произвежда този колаген, от който нашия организъм има нужда. Специално мога да кажа за този пластир. Моя съпруг в февруари месец си счупи ръката. Благодарение на този пластир, на Омевия и Пенлес, всичко зарасна безпроблемно. И сега вече няма нужда, нали, изобщо да го приканвам. За нас редовният пластир, който е неотлъчно в нашия организъм залепен, това е на нашата кожа, това е колаген. Следващия продукт от серията Lumiere, това е маската Сурне Anti-Aging Mask. В една кутия има 4 маски. Състава е женшен, колаген, алоe барбаденсис, хилуронова киселина, органични масла, лецитин, ретинол А и пептиди. Тази маска може да бъде използвана както от жени, така и от мъже. Тя може да се използва от 3 до 4 пъти, в зависимост от типа кожа. Значи, слагате си я вечер, 20-30 минути и след това сгъва се и се прибира в пакетчето. Мога да кажа, че дава страхотни ефекти. Този продукт също е използван от мен и от съпруга ми и сме много доволни. Следващия продукт, това е Facelifting Mask.
Това е за стягане против двойна брадичка. Състава е куркума, азиатска центела, кафе арабика, ацетил хексапептид 8, азиатска шипка и екстракт от гроздови семки. Значи, ето тук е бутилката. Страхотна, мога да кажа. Самия продукт. Вътре в кутията има 3 броя. Използва се еднократно, не като маската за лице. И наистина има ботокс ефект. Значи, 2 седмици мога да кажа, че лицето ми така сякаш съм направила ботокс. Аз така се чувствам. Следващия продукт, това е Hair Pair комплекс, който е направен за нашите коси. Съдържа 4 броя шампуан и 4 броя маски. Състава им е кератин, хиалуронова киселина, биотин, витамин В7 и колаген. Също съм изпробвала тези продукти и мога да кажа, че са уникални. Специално маската много ми харесва. Следващите продукти. Значи шампуан за коса серията и тази anti-aging A-маск, която е за поточите, все още ги няма на българския пазар. Тази маска не съм имала честа да използвам. Съдържа ниацинамид, алоe вера, аргинин, розмарин, витамин В3. От хората, които са използвали, чувам страхотни отзиви и наистина очаквам с нетърпение тя да дойде на българския пазар. Мога да кажа, че в Турция почти не се намира. Много, много използван продукт е тази маска. Има още един продукт, който създаде компанията, но не е тук на презентацията. Значи компанията е помислила и за домашните любимци. Създала е една серия от спрей, хавлия и кърпички, които са за домашните любимци с наночастици. Как можем да сме сигурни на продуктите на One More? Продуктите на One More мога да кажа, че имат абсолютно всички сертификати, които може да има една ML компания, уважаваща себе си и която може да каже с гордо вдигната глава, че тя е насочена да работи с всички и в целия свят. Тези сертификати, само някой ще ви спомена, сертификата Doping Free, FDI, където е на американския пазар, а там тук така, нали, Америка не си дава терена за работа. Съдържа сертификата Paraben Free. Мога да кажа, че 2 футболни отбора и волейболния отбор на Турция използват продуктите на One More. Имат наистина добри резултати. Тези, които са, нали, следят спорта, женския отбор е шампион в момента по волейбол. Футболният отбор Анкара Гюджу, който беше, нали, така доста на задна линия, след използване на продуктите на One More, мога да кажа, че са в добрата челна, в добри позиции в момента в Турция. А сега, освен с здравето, което може да ни дадат продуктите на One More, тази компания може да ни осигури и добър доход. Сега ще ви представя накратко и маркетинговия план на компания One More. Как можете да станете част от нашата компания? Спокойно, значи, регистрацията е безплатна. Компанията предлага 4 стартови пакета. Като златния пакет, който е 60 продукта, се равнява на 1000 QV. QV, това са точките или парите в нашата компания, с които се борави. Златният пакет съдържа 60 продукта
и мога да кажа, че е най-ефтиния. Как започнах аз ли? Аз започнах с такава цел да ги пробвам продуктите. Но когато видях, че работят, си казах, защо да не пробвам да видя пък какво мога да спечеля. Специално аз никога не съм се занимавала с нетворк маркетинг. Купих си един от малките пакети и след време, без да дам стотинка и от джоба си, аз вдигнах на златен пакет с парите, които бях спечелила от компанията. Така, продължавам с стартовите пакети. Следващия, това е сребърния пакет. Той е 40 продукта и с него може да си е 650 кюви. Бронзовия пакет, който е 20 продукта и се равнява на 300 кюви. И най-малкият стандартния пакет, той е с 4 продукта и се равнява на 100 кюви. Пакетите може си ги избирате сами. Значи, като се регистрирате и решите да си купите пакет, вие сами избирате кой продукт да включите. Самата компания предлага, има и планове за плащане, като те са няколко на брой. Директен бонус, бонус 2+1 промоция, което е има 3D бонус, 4x4, екипен бонус, партньорски бонус, кариерен и бонус за лек автомобил. Ще се спра основно на първите 4. Значи, Fast Start бонуса, който може би го няма никъде. Значи, когато се регистрирате партньор, от всеки един акаунт, който директно сте създали, получавате 25% бонус върху закупени от него стартов пакет. Това какво ще рече? Значи, когато записвате човек, ако той е записан с 100 QV, вие получавате автоматически $25. Ако човека се запише с 300 QV, вие получавате $75, с 650 QV $162,5 и с 1000 QV $250. Това е всеки път, когато записвате нов човек. Следващия бонус, това е бонуса 2+1. Има ли друга компания, аз не знам, защото не съм била в други, където след като веднъж станете дистрибутор и оттам нататък до живот можете да си получавате безплатно продукти. Ето, точно този бонус ви дава тази възможност. Какво ще рече? Значи в рамките на един месец, който сте активни, ако запишете двама, един от ляво и един от дясно, вие получавате подарък от 50 кюви. Или това са 2 пластира и активност за следващия месец. Активността в нашата компания е 28 дни. За тези 28 дни, ако успеете да запишете един човек от ляво и един човек от дясно, вие получавате 2 продукта безплатно. Плащате единствено доставка. По-примамливо от това, мисля, че няма. Следващия бонус, това е 3D бонуса. Ако в рамките на тези 28 дена вие запишете и трети човек и минималният оборот от хората, които сте записали с 600 кюви, вие получавате $100. Това какво ще рече? Значи, ако запишете двама с 300 кюви и още един с 300, нали, те стават 600. И автоматически компанията ви плаща $100. Значи, имате Fast Start бонус, това е 3D бонуса. Следващия бонус е, и компанията казва, щом си записал 3, значи можеш и 4. Ако успееш за тези 28 дена да запишеш още един човек и общия сбор от техните обороти е 1000 кюви, получавате още $100. И заедно с 3D бонуса те стават общо $200. Този бонус може да го получавате и нали, за постоянно.
Значи, не е казано да записвате всеки месец нов човек. Ако тези, които сте си ги записали, се активират и направят този оборот, вие за цял живот получавате $200. По-хубаво от това, аз просто не знам. Защото специално аз тези бонуси наистина ги получавам от мои стари записани хора, които се пазаруват. Отварям си офиса, гледам. 8 месеца съм направила този бонус. Без да правите нищо, вие вече си получавате парите. Следващия бонус, това е екипния бонус. И точно тук е много важно, нали, с кой пакет сте влезли. Значи OneMore изплаща от 13 до 19% върху оборота на по-малката организация. Максималната сума тук, която може да получите от този бонус е $20 000 на седмица. Като оборотът ви се изчислява от всички нива в пълна дълбочина. Значи в компания OneMore работят в линеен и в бинарен план. Взето е най-доброто и от двете системи. И затова е много важно с какъв пакет влизате. При този екипен бонус, ако сте влезли с малкия пакет, вие получавате 13%. С сребърния получавате 15% от печалбата на екипа си, с 650 сребърния получавате 17%, а с златния получавате 19%. Следващия бонус, това е партньорския бонус или така наречения Magic бонус. Значи тук вие получавате от 10 до 50% от екипния бонус на вашите представители до четвърта линия, което прави нашия план наистина несравним по доходност. Когато аз се включих в тази компания и не знаех нищо за маркетинг план, за уелнес, индустрия, изобщо за този вид бизнес, когато ми го обясняваха този бонус, се чудих, какво ли е това? И ми казваха, че това е учителски бонус. Значи, ако направите екип и научите този екип да дублицира нещата, и можете да ги получите тези бонуси. Значи това е бонус, който получавате от вашите представители и не е лимитиран като сума. Важно е каква кариера ще имате и до дълбочина вие ги получавате. Ние в България вече имаме хора, които наистина са изкарали страхотни пари точно от този Magic бонус. Следващия бонус, това е кариерния бонус, значи кеш, който се изплаща. Минахме ли кариерите? Значи, в фирма OneMore има кариерни нива, където като се постигнат и точно този вид бонус, предния, който ви казах, вече влиза в действие. Кариерите са Rookie, Beginner, Apprentice, Assistant, Master, Pearl Master, Sapphire Master и Diamond Master. Ние в България имаме Master, имаме Assistant, Apprenticeable, Beginnerable и всеки втори Rookie. Дай Боже, до края на годината да си имаме и Diamond Master. И всеки постигнал тази кариера, след кариерата Apprentice, получава един път само тези... Това е интересно. Нещо ми се губи това. Нинче, може ли да преместиш? Значи, когато постигнете от Apprentice кариера нагоре, тези суми, които ги виждате, ги получавате еднократно. Значи, като се почне от Apprentice $500 до Diamond Master $200. В Турция вече тези бонуси, нали, като Diamond Master са получени. Следващия бонус, който дава компанията, това е автомобилния бонус, но той не дава автомобил. Той просто получавате този бонус, ако в поредни 3 месеца с оборот от по-слабия ви крак
направите над 10 000 точки и него месец, нали, направите 4 по 4. И компанията ви дава, ако имате от 10 000 до 14 990, $400 и от 25 000 нагоре точки, $1000 на месец. Ако точките ви паднат, те просто нали, ги регулират. Но не трябва да падат повече от 10 000, доколкото мисля. Значи, ако този месец е било 10, 400. Ако следващия месец качите на 15, стават $600. Този бонус се плаща в продължение на 36 месеца. Така. Значи, компания OneMore има официална страница в Instagram, в Facebook, можете да ги следите без проблем. Това е по-нататък, Нинче. Така, сега, това са кадри от обученията Vision Day, така наречения Vision Day, който предлага компанията. Значи, тази компания не на празно се нарича One More, което значи още веднъж. Тя дава път на младите, път на тези, които желаят да променят в по-добра посока своя живот. Имат страхотни обучения за своите екипи. Имат обучения, които са от апрантиси нагоре. И всяка година, по 2 пъти, самата компания прави Vision Day, където награждава всички, които са положили много добри усилия, качва ги на сцената и им дава удоволствието да изживеят своя час. Дава им думата и просто наистина човек там се чувства специален, мога да кажа. И сега, на тези, които за първи път, така да кажа и стартовите пакети, значи стандартният пакет, който е от 4 продукта, струва 140 евро. Бронзовия пакет, който е с 20 продукта, струва 500 евро. Сребърният пакет, който е с 40 продукта, струва 930 евро. Да. И златният пакет, който е с 60 продукта, струва 1380 евро. На гостите само мога да кажа, че който ви е поканил, ви е мислил добро. И ако искате наистина да имате, да научите много повече, обърнете се към хората, които са ви поканили тази вечер. Те наистина разполагат с много, много повече знания. Защото тук се дава, само се открехва, няма да кажа вратата, просто се открехва перденцето. Но знаете ли, когато отворите, дръпнете цялото перде и поемете слънцето, поемете положителната енергия, светът ви се преобръща. Ще се радвам да се включите в нашата компания и да станем наистина по-задружно и по-сплотено семейство. Благодаря ви за вниманието. И ние ти благодарим, Семра. Сега, ако някой иска да каже някой резултат, нали? Да, искам да кажа веднага много резултати. Аз мога да разказвам поне на седмица резултати. Ние за резултати специално сигурно трябва да правим отделни. Да, отделно трябва да се направи, но преди всичко искам да ви кажа следното. Семра е човек от моя екип. Вие искате ли да имате такъв човек във вашия екип? Нямате представа колко плаха, колко отчудена беше в самото начало.
човек от ежедневието, който е вкаран в спиралата, работа, къщи, напрежение, нерви, безпаричие. Семра вече е друг човек. И Определено. всички наши партньори, които идват с нас на събитията в Турция, знаят, че без нейното участие, просто ние сме... Семра днеска беше великолепна. Благодарите за всичко, което си, че правиш възможно информацията, която идва от компания OneMore, да става достъпна до всички наши партньори. Това е само мъничко, Ники. Да, Знаеш знам. тя колко е огромна. Знам. Значи хората, които са тук днеска за първи път, нямат представа какви щастливци са. Защото Наистина. наистина компания OneMore е нещо много, много различно от всичко това, което се предлага на пазара. Извинявайте, мъжки и женски продукт. При мен си получиха 2 бебета. След 4 пъти инвитро. Знаете ли колко пари струва едно инвитро? И бащата ми пише: аз съм най-щастливия баща на този свят. Родиха са 2. Бебите са 7. Тук виждам в групата има хора, които имат още по-яки резултати. Хора, доверете се. Направете вашия избор. Утре ще е друго. Ако вие днеска не направите вашия избор, утре ще бъде наистина друго. Това е тайната. Да. Това е тайната. Ето, пример. Иван Димитров. Всички го познавате. Сгънат в колата, идва Никола Кръста, еди какво си. На центъра на Пловдив, в най-голямото движение, залепих му 2 пластира. И Иван Димитров знаеше, 3 месеца не оценяваше информацията и на следващия ден златен пакет. Няма партньор, няма човек, който е чул тази информация, който се е записал в нашата компания, ползвал е пластирите и да не е поискал да си купи злато. Няма такъв, разберете. Когато ние влезнахме в компанията, тя беше на 208 място в света. В момента, това, което виждате на екраните си, тези хора, които са тук, направиха така, че компанията да израсне до 4-то място в света, след държави като Турция, Индонезия, забележете, Индия, която е милиард и няма да казвам колко хора. Една малка България с своето сърце, със своята вяра и с хората, които виждате тук, които се довериха, направиха възможно това да се случи. Не подценявайте информацията. Вие няма да я получавате всеки ден. Новите хора, които сте поканени, вие сте много специални. Хората, които са ви поканили, имат особен афинитет към вас. Те искат вие да бъдете още по-млади, още по-добри и добре финансово обезпечени. В нашата компания това се случва. И не случайно казваме, че OneMore сбъдва мечти. Мечтайте на едро. Ние ще ви помогнем в вашата дейност да постигнем заедно мечтата си. При нас екипа е най-важното нещо. И си позволя да цитирам моя спонсор: когато аз се превърнем в ние, тогава нещата се случват. Помислете тази вечер и утре сутринта позвънете на човека, който ви е поканил днес с ясен отговор. Доверете се. Знам, че на много хора ще ми се стори странно, но доверете се. Няма да съжалявате. Толкова от мен. Семра, гордея се, че си в моя екип.
бих аз също. Обичам Благодаря, ви всички. благодаря ти за това, което си. Аз се гордея, че познавам Семра много отблизко. Винаги ми е помагала, винаги сме пътували заедно до Истанбул, винаги е правила невъзможното, от невъзможното възможно с нейните прекрасни преводи. Прекрасен човек си, благодаря ти. Презентацията ти беше много истинска, човешка, докосваща. По повод на Ники мога да кажа, че тук наистина се случват чудеса и мечти. Аз влязах и като Семра, и като Никола, уж случайно в компанията. Вече може би имам над 400 човека екип, които не познавам лично и сега имам задача да се опозная с всеки един така, очи в очи. Нещата се случват на магия. Наистина, повярвайте. И понеже трябва все пак да кажем някой резултат, което призовавам всеки от присъстващите да сподели, аз имам безброй резултати. Но последният ми резултат беше когато бях на море в Константин и Елена. Много го обичам това море, който ме познава знае. Обаче се опънах на тая жега, 40 градуса и това сърце почна да прави луп-туп, луп-туп, луп-туп и направих много силна аритмия, от което ме изкара на буквален рев. Нали, не го крия, започнах да плача. Хората, които бяха с мен, се притесниха. Казаха, дай, ще викаме бърза помощ, само спри да плачеш. И последното, което можех да направя, беше да се бръкна в раничката и да си извадя омевията. Нямах сили за друго и я залепих под сърцето. Хора, за първи път омевията на мен започна да ми пари. Никога до сега не ми е парила. И започнах лека по лека да усещам успокоение, така силите ми се връщат. Викам, за всеки случай залепих и за тухото. Това ми бяха възможностите като сили. След 15-та минута, не знам защо не ми направиха клип, аз с силна аритмия. Позволете ми само да се намеся още един път, защото е важно. Искам всички да знаете, че компания OneMore участва в форума на Здраве и здраве в Стара Загора, който ще се проведе в събота и неделя. Официално откриване ще бъде в 10 часа в събота. Заповядайте на нашия щанд. Там ще научите наистина много интересни неща и като човек, който за трети път участва в такова събитие, ви гарантирам, че мога да ви покажа само за 15 секунди как работи пластира. Без да е необходимо дори да си го лепите. Ще бъдем голям екип, голяма група. Да. Заповядайте, наистина, който има хора от Стара Канени Загора. сте всички. Който има познати от Стара Загора, ако искате, вие заповядайте на щанда. Заповядайте, ще научите неща, които няма как тук през интернет да ви ги предадем. Така че ние ще бъдем 2 дена там. Ще ни е много драго да ви посрещнем. Ще ни е много драго да ви дадем информацията, а пък ще ни бъде още по-драго, ако вие станете наши партньори. Защото вие взимате едно съдбоносно решение за вашия живот. Бъдете сигурни, че ние ще ви помогнем. От мен е лека вечер. Аз искам да се включа за 2-3 думи. По повод споменатия фестивал в Стара Загора, аз съм от Стара Загора, от 3 месеца съм в компанията, но се включвам по друг повод. Да кажа, че днес е 5 октомври, ден на Стара Загора, и да поздравя всички старозагорци и да им пожелая много здраве с компания One More. Това става лесно и бързо. И които имат празник, аз искам да поздравя и Семра. Специални поздравления. Винаги съм била сигурна в тебе. Това го знаем, но наистина ти оправдаваш всеки път нашите очаквания, за което много ти благодаря.
Да, Милина, извинявай, заедно започнахме да говорим, аз продължих. Аз Заповядай. се извинявам, че празник на Старозагорци. Исках да попитам Никола Дубчев, какво точно е залепил на човека, че е имал такъв мигновен резултат? Едното предполагам, че е било пейнлес като пластир, ама още някакъв пластир е залепил, каза. Значи Кой в е бил той? програмата, която турските лекари са ни направени, в уния трите жълти листа, пише много ясно и конкретно. Даже човек не е необходимо да помни какво трябва да залепи при дадена ситуация. И там е написано пенлес, мъжко здраве, умевия, дикамин. Мерси. И да ви кажа, само 2 месеца бяха необходими. Не повече. 2 месеца. Хора след 4 пъти инвитро, 2 дечица. Аз съм спокоен. Значи аз от тук нататък нищо друго не направя. Аз мога да умра спокоен. Че съм помогнал на едно семейство да продължат напред. Това е всъщност твой резултат за хората с бебетата, така ли? Да, да. Добре. Това е чудесно. Аз всъщност исках. Това е ще е сигурно втория въпрос. Първия е човек с хващанията, за който си залепил 2 пластира. Ами след 2 пластира на следващата сутрин ми се обажда и се записва златен пакет. Да, ама тези 2 пластира, пейнлес На и още нещо ли кръста са били? 2 пластира пенлес. Едвам го изкарах Два от колата, залепи го в центъра на Пловдив. След всички познават Иван Димитров, звънете му. Аз явно не го познавам. Има ли значение къде се залепат? Сигурно на дясна задна плешка и още някъде. Не хора. Значи пластирите няма значение къде се залипат. Важното е да се залипат. Те винаги работят. Винаги. Да, има препоръчителни места в определени случаи, но това в случай не е толкова важно. Важното е човек просто да залепи. Тези 2%, които липсват от 98-те доволни клиента, са точно тези хора, които не се залепили. Много случаи има и тук колеги ще потвърдат. Ударяваме пластири, му казваме, нали, човек, това ще помогне за болка, това ще помогне за това. Човека го слага някъде на рафта и ти му звънкаш след няколко дена и го питаш, какво стана? Да знам, те са там на рафта. Това са 2% недоволни. Това са. Няма човек, който да е ползвал пластира и да няма положителен резултат. Няма такъв. Извинявам се, ще пак някакви такива уточнящи въпроси, ама 2 цели пластира пейнлес си му залепил, така ли? Да. И се бил сковал и след това се бил оправил. Браво. Не, тази идвам го изкарах от колата, бе, хора. Аз имам спомен, че още някакъв пластир се лепеше, освен пейнлес през такива случаи, ама не помня кой беше от всичките. Колаген и декамин на мястото на болката. Мерси. Понякога. По този повод искам да ви кажа нещо. Обажда ми се партньорка, която пита за определено състояние. Значи искам да ви кажа, ние не сме лечители, ние не сме знахари, ние не сме лекари. И ме пита за едно състояние, което е доста сериозно. Аз веднага търся човек в Турция, намирам го, който е страдал от такова нещо. И въпросът ми беше, кажи ми с какви пластири ти си налепи. Знаете ли какъв беше отговор? С всички. Нашите пластири са така направени, че те са синергизирани. Единия помага на другия. Както Семра заяви много конкретно. Ние не може да предозираме, ние няма как да си навредим. Така че хора, доверете се. И това е нещо, което е толкова чисто, толкова... Няма друга компания в света, която прави само пластири. Няма, разберете. Затова си успехите на нашата компания. От 208 място да паднем на 5. Няма друга такава. Това е прецедент. Това не се е случило в живота на мрежовите компании. Имате ли представа какво имаме в ръцете, бе, хора? И колко хора имат нужда. Огледайте се около вас. Само се огледайте.
Мисля, че бях много конкретен. Абсолютно. Да, много благодаря. Аз мога да кажа, че съм живия пример, защото всяка сутрин ставам в 4:30 и нощем по-рано от 12 не си лягам. Умора няма. Просто няма. Днеска излязох 6 часа, прибрах се 7 вечерта и сега съм на линия и мога да продължа още толкова. Знаете, че наистина налепена съм с всички пластири. Енергията е неописуема. И да искате да ви е кофти, ми няма как. И да искате да ви боли някъде, ми няма как. Севра, пропускаш Беркан? О, за него мога да говоря до сутринта. Това беше Знам, знам. друга ми, който 9 месеца не ми вярваше, подиграваше ми се. И след направени изследвания, трябваше да почне да пие едни хапчета за холестерол, триглицериди. Доктор каза, цял живот, ли почваш една строга диета и хапчета цял живот. И аз така, нали, женски над, той мърмори, аз лепя, той мърмори, аз лепя. След 6 месеца вика, айде, каза, толкова сме налепи, дай едни изследвания да направя. Личната лекарка не можа да повярва. Факт. И всеки, който види моя съпруг, нали, ако не го е виждал известно време, казва, бе, много си подмладен. И на мен Аз вчера го виждам всеки ден, на мен ми е все един и същ. във вторник направих 58 години. Веднага след мен е Рени, да е жива и здрава. Ако мислите, че приличаме ли ми на някакви старци, на някакви такива, с бастуните върват и... Ако не ни се гледа генето, сърцето е на 18. Абсолютно. С това смятам да приключим. Ако има някой колега да каже нещо или някакъв резултат, нека да го сподели. Може да има и въпроси, също да се зададат. Да, Роси, заповядай. Роси отдавна не се е изказвала, понеже всичките пластири, които съм използвала в продължение на година и половина, са си оказали така влиянието и въздействието и казах сега вече просто няма какво да лекувам. Но миналата седмица, точно в четвъртък, се върнах от Анталия и дали в самолета, дали на летището, дали някъде си донесох едно вирусче. Донесох си го вкъщи, отглеждах си го 1-2 дни. Трябва да ви кажа, че първият ден започна с лека болка в гърлото, втория ден премина с една ужасна хрема, като чешма течеше. И какво да направя? Налепих се. Тук отгоре е пейнлес, тук на носа пейнлес, тук на гърдите цял пейнлес, на стъпалата пейнлес. 2 дни трябваше да минат, на третия ден бях абсолютно здрава. Няма кашлица, няма хрема, няма сополи, няма температура, няма нищо. Само пейнлес. Но, може би, това, че аз дори в Турция се лепих навсякъде, и тук не ми изпадаха, бях навсякъде налепена, може би това, че ползвам всички пластири, и то доста дълго време, и това да ми е помогнало. Но аз казвах, че аз нямам какво вече да лекува, вече ще споделям само резултати на мои партньори, но ето, побързах да се го споделя, че за 2 дни пейнлес ме вдигна на крака. А бях и с температура, бях и малко налегло, но вече съм така, супер. Браво. Ето това е, че когато ние ползваме имам предвид партньорите, когато ползваме постоянно пластирите, ние имаме много бързи резултати. И сега същото исках и аз да кажа, че както Роси, много пъти задават въпросите към нас, колко време трябва да ползваме. Колкото повече, толкова повече.
така че ние винаги се чувстваме много добре, чувстваме се здрави и дори да пипнем някое вирусче, отглеждаме го, както каза Роси, ние го отглеждаме за много бързо време само и то отминава. Аз искам да благодаря на всички партньори. Вие всички бяхте толкова много, които ме поздравявахте вчера. Днес още даже има някои, които продължават да ме поздравяват. Много благодаря от сърце ви. Благодаря за всички благословии, които отправихте към мен. Аз приемам всичките ви благословии и ги изпращам обратно към вас. Бъдете здрави, бъдете щастливи, бъдете винаги така усмихнати и много ви благодаря, че сте в моя екип. И това наистина, да, Ники, това наистина много ме радва. Гостите, които са тази вечер в тази зала, виждате партньорите колко се усмихнете, те като вземат думата, даже и не искат да спрат да говорят, но е време вече да приключваме и ако наистина няма никакви въпроси... Рейни, само да помоля две думички да кажа към новите партньори. В продължение на Роси Димитрова и по повод отглеждането на вирусчето, да кажа, че на 1 септември мен ме тръжна същия вирус. И тъй като само от 2 месеца съм в компанията, не знаех какво да направя, къде да се налепя, как да процедирам. А Рейни тогава беше в Турция. Нямаше кого да попитам. Аз не се налепих с нито един пластир и 10 дена си отглеждах вируса вкъщи на легло. Така че 2 дни на Роси са били прекрасно постижение, ако се ползват пластирите и се знае къде и как да се налепи. И има кого да се попита. Така че доверете се на партньорите в OneMore. Те ще ви кажат най-добре как да процедирате в такива моменти, защото всичко минава бързо и лесно. Както каза Роси. 2 дни. За съжаление, при мен бяха 10. Но след това 2 дни, откакто започна да ги слагаш. Да. Веднага след това започнах ежедневно. Бързо се възстанових, но 10 дена си бяха 10 дена. В допълнение на думите на Тинка, за която и благодаря, просто сега ми идва на къл, че новите хора просто няма да знаят какво да направят от сега нататък. Казва, че ще има коронавирус. Случаите ги слушате всеки ден по радиото, за да се предпазите. Програмата Пенлес на гърдите, Дикамин, Омевия, Б12 и вече от възможностите всеки един от пластирите, които може да си позволите. Но те първите няколко са основни. Гарантирам, че ще бъдете в перфектно здраве. Добре, толкова да приключваме. Благодаря, Ники, за съвета, който даде, защото това е много важно сега в момента да се започне да се правят тези програми, дори да не сме пипнали вирусът. Това означава, че няма да го пипнем, нали? Просто не да чакаме да пипнем вируса. Така че грабвайте шанса, който ви даваме. Това е към новите хора, към партньорите и гостите. Още веднъж само да напомня, на събота и неделя сме на Здраве и здраве в Стара Загора. Заповядайте, изпращайте партньорите пък своите гости. Ще бъдат посрещнати, ще бъдат обгрижени и следващата сряда в това ще бъдат презентациите в 2 ни офиса, и в Пловдив, и в Стара Загора. Така че хубава вечер сега ви пожелавам. Които в Стара Загора, ще си ги посрещнем в офиса в Стара Загора. Да, но все пак, нали, да не подминаваме, че и Пловдив може да има хора, които са гости от Пловдив. Те ще бъдат после посрещнати в Пловдив. Така че
Хубава вечер ви пожелавам. Още веднъж ви благодаря за поздравленията. Направихте наистина просто незабравим моят ден. И така, хубава вечер. Лека вечер. Лека вечер. Лека Обичам вечер. ви. Хубава вечер. Обичам ви, да знаете. Лека вечер и от мен.